Приятели мили, мои верни другари, от майка си имам тези мъдри изстрадани слова. Иди в палат, ако искаш със ум да те дарят, но на дървени порти чукай ти, за да те нахранят. Иди в палат, ако искаш със ум да те дарят, но на дървени порти чукай ти, за да те нахранят. Колиби, палати, в дърво или в злато, но всеки препатил там потропал за песен и за хляб. разбира това, на едната ръка ще преброи те, с които ще може да сподели титлата приятел. Разбира това, на едната ръка ще преброи те, с които ще може да сподели титлата приятел. Приятели свидни, важното осъзнали, с всяка година и от злато по-много ви ценя. Душата копне да поседне за мъничко С човек и един друг в този страшен век, те да се нахранят. Душата копне да поседне за мъничко С човек и един друг в този страшен век, те да се нахранят.